Цацко, бачко. Къде си ти, бе? Кажи, аз съм на басейна. Мишничката на Леля той. Жаба, много се готам, бе. Много се хвати, бе. Тези огнени очи. Бобчо. Кажи, Бобчо. Най-добрата Леля. За първи път му дадах да яде. Леля, даде пюренце ли, мамо? Пюренце ли даде, Леля? Много яко той я пушака майка си. Бало, цялата да направи флиги. Мамо, цялата си флиги. Гледай ръцете за какво стана въпрос. Какво е той? Какво е той? Бенко. Кой е той отзаде? Жади! Дупето! Кой днешно дупи мъжкине? Да завием дупито. Бързо ти си настигне дупето. Какво прави, Леля? Голо дупе, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Биншо. Стига яш, мамо, тия ръце. Мама, цялата флиги, бе. Маймуна! Маймунка! Къде си, мамо ти? Къде си, бе? Кажи на баба здрасти. Кажи Жужи. Браво! Кажи на Жужи здрасти. Кажи, мамо, Жужи. Бобчо. Ивенце. Кажи, мамо, здрасти на баба. Хайде, кажи. Боби. Много светен. Мане цялата хавдела. То се караш ти, бе? Карай се.